успяхме да играем изключително дисциплинирано. Направихме това, което трябваше за да победим немците и съвсем заслужено спечелихме. Имаше ли предимство това, че сме тук в България, народна земя? В този матч не. Като цяло винаги е добре да играеш при собствена публика. Когато матчът е тежък, публиката дава криле. Но контролирахме от началото до края матча и в този матч смятам, че нямаше отношение с кандидата. Вашите момчета смятат, че Германия беше лесен отбор. Така ли е? Изненада ли ви с нещо? Моите момчета нямат никакъв опит и затова си мислят, че германеца може да бъде лесен противник. С времето ще научат, че не се прави. Представи ли важен матч утре? Най-важно. Какво очаквате? Най-важният матч срещу най-силния отбор. Ако искаме да играем на финална четворка, трябва да победим Полша, който е най-добрият отбор на